32-ро европейско първенство по карате Кьокушин за мъже и жени на категории. Наблюдаваме полуфиналните срещи при мъжете. Представителя на Русия, негов опонент е състезател на Унгария. Руският състезател е един от фаворитите в карате Кьокушин. Предупреждение към състезателя на Русия за захват, по-точно задържане. Много силен арсенал от техники с ръце. Неудобен съперник е състезателя на Русия. Бе отсъдено второ нарушение от страна на руският състезател за използване на удар с ръка към врата. По-скоро това беше удар в гръдната кост. Както и в момента. И победа за един от фаворитите, Андрей Лузин, състезател на Русия. Полуфинал за Кирил Боев. Категорията е до 90 кг. Кирил Боев е възпитаник на Шихан Емил Костов, спортен клуб Ичигеки Варна.
Дано да успее да се отпусне нашият състезател. Опет за подсичане от страна на Кирил Боев. Но вторият такъв бе отсъден като предупреждение поради задържането на съперника му. По-активен е опонента на Боев. По-настъпателен. Победа за руският състезател и трето място за Кирил Боев от спортен клуб Ичигеки Варна при мъже категория до 90 кг. Следва тежката категория при мъжете, един от основните фаворити, представителя на Русия, Коваленко. Той ще се съревновава срещу състезател на Полша. Добра защита на руският състезател. Добро подсичане, според мен. Отсъждане от главния трефер на нарушение. Повече е задържал крака на своя опонент. Второ предупреждение за захват. Трябва да внимава състезателът на Русия, тъй като при трето нарушение следва наказание, което оказва влияние върху крайното отсъждане. И
успя да изкара въздуха с една много силна атака с ръце. Отсъдено е Вазари. По този начин той се и застрахова. Техничен състезател е Коваленко. И последващо Вазари, с което състезателът на Русия печели с чиста победа. И пон. Алехандро Наваро, един от популярните състезатели в Кьокушин карате и атрактивните, разбира се, със своята визия. Срещу Капанадзе, един от също много добрите състезатели в света на Кьокушин карате. Испания срещу Русия. И двамата състезатели са с много опит зад гърба си. Много победи също така на световни и международни първенства. Наваро е многократен европейски шампион. Също така има световна титла от Япония. Капанадзе също не отстъпва със свои заслуги. В момента повече надиграва състезателя на Русия като водене на игра, подвижност. Атака на руският състезател. Не отстъпва и Алехандро, но по-чиста игра
za Kapanadze. Победа за Говереджи Капанадзе. Продължаваме с жените в лека категория. Съревнованието в момента е за трето и четвърто място. Главната маса. Направи забележка да се отсъди възари на състезателката с номер 569. Много добре използва Майя Гири за възстановяване на дистанцията. Състезателката с червената лента. Както и в момента. След полуфиналните срещи се очаква демонстрация на шампионите в дисциплина ката. Победа за състезателката на Русия. Next fight for third and fourth place.
Fight number 38, Shiro. Number 540, Maria Jasko, Poland. Aka. Number 521, Ksenia Zazorina, Russia. Двубой за трето и четвърто място до 65 кг. Две състезателки, които доста се познават. Ксения Зазорина от ляво в момента с червения колан, състезателка на Русия, и Мария Яско, представителка на Полша. Двете взеха участие в световното първенство в Токио, Япония, този април. Предупреждение към руската състезателка за хващане. За това, че хваща и дърпа своята съперничка. Сега явно в хода на двубоя е имало и удар към главата на състезателката от Полша. Но повторно такова движение доведе и до второ предупреждение към нея от страна на главния рефер. Отсъдено е равенство. Следва продължение от 2 минути. Предупреждение към полската състезателка заради това, че
хваща своята съперничка с ръка. Повече бута Мария Яско. И трето място за Ксения Зазорена от Русия. Следващ двубой за трето и четвърто място между представителката на Германия и Иран. Предупреждение към иранската състезателка за използване на захват.
Победа за състезателката от Германия. Трето място. Финални боеве при мъжете. Поради лекарска забрана състезателът, един от състезателите, не може да се яви заради това служебна победа за представителя на Испания. Финални боеве за трето и четвърто място. Нашият представител Дилян Иванов, състезател на спортен клуб Ичигеки Варна. Добре започна нашият състезател. Опонентът му има контузия от предна среща. Нашият състезател се опитва да го повали. Използвайки тази негова слабост. Показва болка съперникът на Дилян. Последни секунди от редовното време на този матч.
Независимо от контузията, голям дух показва опонента на Дилян. И победа за Дилян Иванов, трето място за нашия състезател от спортен клуб Ичигеки Варна. Следваща категория, борба за трето и четвърто място при мъжете до 90 кг. Кирил Боев срещу съперник от Унгария. Много добро начало за нашия състезател. Опит за подсичане, но с неправилен захват. Предупреждение от страна на главния рефер към представителя на Унгария. Оспорвана среща. Отсъдено е равенство. Следва продължение от 2 минути.
Добро разиграване на Кирил Боев в началото на продължението. Опит за подсичане от страна на унгарския му съперник. Докайтен Малашигери. Безуспешно. Последни секунди трябва да се раздаде нашия състезател. Ако иска да спечели бронза, а има качества за това. И победа за Кирил Боев, трето място за възпитаника на спортен клуб Ичигеки Варна. Оспорван двубой.